Какво бихте направили, ако? Част 6 от 10. Какво бихте направили, ако служител поиска да носи слушалки през по-голямата част от работния ден? Набързо ви казвам, че тази серия ми е изключително лична, защото съм имала точно такава ситуация. Каква би била първата ви мисъл? Не е ли малко неучтиво? Тя ни игнорира. Изглежда се едно не иска да общува с нас и е надменна. Но може ли да погледнем нещата от друга гледна точка? За някои хора слушалките не са начин да се изолират и да ви игнорират, а са начин да се концентрират. Шумът, разговорът от телефонни обаждания и постоянните звуци в офиса, особено в Open Space Office, може да затруднят концентрацията и продуктивността. Понякога един чифт слушалки е много разумно приспособление, след като разрешава на човека да се фокусира и да работи ефективно. Това, че някой носи слушалки, не означава, че не е ангажиран с екипа и работата. Понякога означава, че прави всичко възможно, за да даде най-доброто от себе си. А вие как бихте реагирали? Ако имате въпроси, свързани с приобщаващо наемане, разумни приспособявания или изграждане на по-инклюзивно работно място, пишете ми ND на лично съобщение.